Първа проверка тук на турска земя, първи успех, как видяхте срещата? Според мен е полезна проверка, както надявам се да бъдат всички останали. Така в момента още не сме окомплектовали състава. Мисля, че сме 16 човека с 5 юноша, но знаете, че отвън имаме 4-5 човека, които травмирани, които не могат да участват в началото поне на подготовката. Но очакваме и попълнение. Смятам, че особено при спорта първи, нашия отбор стоя изключително добре. Имаше доста динамика, доста атаки, които така мирише на футбол. Флото по време малко се позвали качество на играта, но като цяло съм доволен от старанието, от желанието, имайки преди това, че тренираме и доста тежки, така интензивни тренировки, смятам, че показахме едно прилично ниво, особено при спорта по време. В началото на подготовката споменахте, че искате най-вече да видите повече агресия от това, което сте виждали до момента. Виждате ли го вече, макар и в контрол? Още сме далече от желаното. Така, виждате, че състава не още не е така оформен, но работим върху този елемент. Надявам се да покажем съвсем друго лице, най-вече в агресията през шампионата, която предстои. Споменахте, че още не е комплектован състава. Колко нови попълнения можем да очакваме в вашия тим? Близките 1-2 дена очаквам още 2 попълнения. Надявам се и контузените да постепенно да се възстановят и тогава вече отбора на Берой ще има съвсем друго лице. На какви позиции ще са, ако не е тайна? Това не го коментирам, не искам да го коментирам, но офанзивен план ще бъде положен. А очаквате ли да има футболисти, които допълнително да си тръгнат или няма да има напускащи след тези, които вече му направи? Не, няма да има напускащи, защото ние сме много малка бройка. Аз ви казах, един малко 16 човека с 5 юноши. Така че няма как да напуска, да има напускащи, просто ни трябва да добавяме и да оформим състав, който трябва да бъде готов вече за началото шампионата. А кога очаквате тези, които имат проблеми с травми да бъдат на линия Охенер, Цандър, Василев? Това вече мога да кажа медицинския щаб. Мисля, че началото на шампионата може би ще бъдат готови, но не съм много сигурен. Благодаря.